Експедицията, наречена Битката за Атлантика, археология на подводните съоръжения по време на Втората световна война, продължава и в момента. През август 2016 година учените се потопиха много пъти, за да извършат наблюдение на двата кораба и околностите с помощта на съвременните технологии. За пръв път те заснеха на видео останките от сражението, което някога се състоял така близо до американския бряг. Дълго търсеният свят Проксима Б обикаля около своята червена звезда на всеки 11 дни и е с температура подходяща за съществуването на вода в течно състояние на повърхността. Тази скалиста планета е малко по-голяма от Земята и е най-близката екзопланета до нас. Тя може също така да се окаже най-годната за живот извън Слънчевата система. Много големият телескоп VLT е флагманът на европейската наземна астрономия. Разположен е на 2635 метра над морска височина в Чили. Това е най-продуктивният от индивидуалните астрономически инструменти, разположени на земната повърхност. Всъщност, появата му сложи началото на нова епоха в астрономическите открития. Ще летим в облаците над Намибия с учените, които трябва да установят наличието на прахови или други частици в тях. Анализът на взетите при полетите проби ще покаже колко е точен цифровият модел, съставен по данни от сателитите. В началото на септември една необикновена демонстрация оживи небето над Зелвет, Австрия. За първи път на Air Power 2016 четирима скайдайвери скочиха със своите wingsuits на състезание в 4 крос формат. Националното управление за океанографски и атмосферни изследвания и техни партньори изследват два потънали преди почти от 70 години кораба, участвали в битка близо до бреговете на Северна Каролина по време на Втората световна война. Много американци не знаят колко близо до дома им е бушувала Втората световна война. В рамките на седмици след нападението над Пърл Харбър, немски подводници започнали да патрулират около бреговете на Северна Каролина, потапяйки търговски кораби и плавателни съдове на съюзническите сили безнаказано. Само през 1942 година били потопени над 80 кораба, а близо 1600 души загинали. През юли 1942 немската подводница U-576 потопила товарния кораб SS Bluefields по време на битката на конвой KS-520 в близост до Кейп Хатерас. Конвоят и американските военни сили отвърнали на удара, повреждайки подводницата. Topside, we have a visual. Това са първите кадри, в които се появяват двата плавателни съда. Те ни дават повече информация за малко известната важна част от мореплавателната история на страната. През 2014 година Националното управление на океанографските и атмосферни изследвания откри двата плавателни съда на около 35 мили от брега, на близо 700 фута под водата, на разстояние от около 200 метра едно от друго. Експедицията, наречена Битката за Атлантика, археология на подводните съоръжения по време на Втората световна война, продължава и в момента.
През август 2016 година учените се потопиха много пъти, за да извършат наблюдение на двата кораба и околностите с помощта на съвременните технологии. За пръв път те заснеха на видео останките от сражението, което някога се състоял така близо до американския бряг. Международен екип от учени обяви, че са открити ясни доказателства за планета в орбита около най-близката звезда до Земята – Проксима Кентавър. Вълнуващото съобщение на астрономите от Европейската космическа агенция излезе в края на август. Те са открили планета в обитаемата зона около най-близката до нас звезда, благодарение на много големия телескоп на ЕКА, разположен в Чили. Дълго търсеният свят Проксима Б обикаля около своята червена звезда на всеки 11 дни и е с температура подходяща за съществуването на вода в течно състояние на повърхността. Тази скалиста планета е малко по-голяма от Земята и е най-близката екзопланета до нас. Тя може също така да се окаже най-годната за живот извън Слънчевата система. Звездата, около която се върти екзопланетата, е на около 4 светлинни години от Слънчевата система. Червено чудже е наречено Проксима Кентавър. Това е най-близката до Земята звезда, изключая нашето Слънце. Студената звезда от съзвездието Кентавър е твърде слаба, за да се види с невъоръжено око и се намира в близост до много по-ярка двойка звезди, известни като Алфа Кентавър АБ. Много големият телескоп VLT е флагманът на европейската наземна астрономия. Разположен е на 2635 метра надморска височина в Чили. Това е технически най-съвършеният оптичен инструмент в света.
Състои се от 4 базови телескопи с диаметър на основното огледало 8 метра и 20 сантиметра. Освен тях в комплекса влизат 4 подвижни спомагателни телескопи с апертура 1,8 метра. Телескопите могат да работят заедно и тогава образуват гигантският интерферометър VLTI. С него астрономите получават 25 пъти по-голяма детайлност на изображенията, отколкото с някои от телескопите по-отделно. В VLTI светлинните лъчи се комбинират чрез сложна система от огледала, разположени в подземни тунели. При това равенството на оптичния път се поддържа с изключително висока точност – по 1000 от милиметъра на разстояние над 100 метра. При тази оптична точност изображенията са с ъглова резолюция няколко милисекунди. Това на практика означава, че ако на Луната има кола с запалени фарове, от Земята с уникален инструмент ще ги видим като две светещи точки. Осемцяло-и-две-метровите базови телескопи могат да се ползват и самостоятелно. С един от тях изображение на небесно тяло от 300-та звездна величина може да бъде заснето при експозиция 1 час. Това означава, че могат да бъдат видени обекти 4 милиарда пъти по-слаби от тези, които виждаме с невъоръжено око. Базовите телескопи имат имена. Те се казват Анту, Куейен, Мелипал и Йейпун. Появата на VLTI оказва безспорно влияние на астрономията. Това е най-продуктивният от индивидуалните астрономически инструменти, разположени на земната повърхност. Всъщност, появата му сложи началото на нова епоха в астрономическите открития. С него са направени няколко забележителни първи наблюдения. Получено е първото изображение на екзопланета. За първи път бе проследено движението на звезди около свръхмасивна черна дупка в центъра на Млечния път. За първи път бе наблюдавано светене след най-отдалеченото от известните ни гама избухвания. През следващите минути ще летим в облаците над Намибия с учените, които трябва да установят наличието на прахови или други частици в тях. Миниатюрните твърди или течни частици в атмосферата се наричат аерозоли.
Те включват разпилян от вятъра прах, морски соли, вулканична пепел, дим и индустриално замърсяване. Частиците са изключително важни за учените, защото те въздействат на климата, времето и здравословното състояние на хората. Ефектът им върху климата се проявява чрез разпръскването на слънчевата светлина обратно към космоса, което води до охлаждане на земната повърхност. Аерозолите влияят на охлаждането на Земята и по още един начин. Те действат като семена за формиране на облаци. Водните капчици в атмосферата се събират около частиците и така се образуват облаци. Те засенчват земната повърхност и отразяват слънчевата светлина обратно в космоса. Междувременно данните показват, че близо една трета от изгаряната растителност е локализирана в Южна Африка. При този процес в атмосферата попадат множество частици. Частиците се смесват с слоесто купестите облаци над югоизточната част на Атлантическия океан. Здравето на хората страда след вдишването на дим или частици от индустриалното замърсяване. Попаднали в белите ни дробове, аерозолите могат да предизвикат астма, рак или други сериозни здравословни проблеми. Но учените все още не разбират напълно всички начини, по които частиците влияят на околната среда. В изследванията учените използват също сателити, за да проследят районите с най-висока концентрация на аерозоли в определен ден или последователност от дни. Аерозолната оптична дълбочина е мярка за разсейването на слънчевите лъчи от праха и мъглата. С други думи, частиците в атмосферата блокират слънчевата светлина, като я поглъщат или разпръскват. Аерозолната оптична дълбочина ни подсказва какво количество пряка слънчева светлина не успява да достигне на повърхността в резултат на аерозолните частици. Стойности от 1 стотна означават изключително чиста атмосфера, докато при 4 десети се смята, че има замърсяване. Екипи на НАСА изследват как аерозолите въздействат на слоесто купестите облаци, от които зависят регионалните и глобални температури на повърхността на Земята, както и количествата на валежите. Целта на Космическата агенция е да подобри настоящите климатични модели. За тази цел учените вземат проби, като прелитат директно сред облаците. Избраният район е над Намибия. Анализът на взетите при полетите проби ще покаже колко е точен цифровият модел, съставен по данни от сателитите. В началото на септември една необикновена демонстрация оживи небето над Зелвет, Австрия. За първи път на Air Power 2016 четирима скайдайвери скочиха със своите wingsuits на състезание в 4 крос формат. Тази спортна демонстрация на скорост, прецизност и бързина се реализира с подкрепата на австрийски пилоти от въоръжените сили. Четири асове от Red Bull скочиха от хеликоптер на 2130 метра от земята. С висока скорост, която достигаше до 250 км в час, те преминаха през 4 портала. Такова грандиозно събитие се провежда вече 2 пъти в САЩ, но за пръв път в европейско небе. Шоуто Air Power 16 е едно от най-големите в Европа. А полетите на австрийските въоръжени сили и международните участници събраха около 300 000 души през двата дни. Участваха 240 самолета от цял свят. 8 скайдайвери от Европа и САЩ взеха участие в демонстрациите с wingsuits.
Не е имало подобно шоу до сега в Австрия. Определено уникално и невероятно зрелищно, каза суперзвездата Лука Айкинс. Наскоро той стана първият човек, който скочи от 7620 метра без парашут или уингсют. Правилното преминаване през порталите се проследяваше ясно, благодарение на оцветения пушек зад спортистите. Това прави нещата много вълнуващи за зрителите. Хеликоптери Alouette-3 от австрийските въоръжени сили отговарят за портите. Опитът на пилотите се оказа жизнено важен за удържането на 34-метровите врати на височина 1980 метра и 1070 метра по дългото 1 км и 600 метра трасе.